И здравейте хора, аз съм Хапенил Фаро, Хапен, ако се катвете, днес се завръщам в моя канал след година и нещо. Знам, че кажа, че се седим, когато ставам, ще снимам, само че ако трябва да съм честен, забравих, имам домарзя. Така че ето, връщаме се отново, не знам да има чути, защото това е прекалено усилено, не мога да го намаля играта, не, няма настройки. Да хора, завръщаме се след година и нещо чак. Та игра е руска рулетка с помпа, буквално е това, видях и от други ютубъри, които и те играят. Популярна стана скоро. Виждам, че първа версия, надявам се да има още апдейти, ако има, харесайте видеото да снимем още такива. И да хора, завръщаме се с руска рулетка с помпа, това е много интересно. Извинявай, че затова не снимах. Така, нека започвам, не знам графиките що са такива, ама... Афрейд, хапчета има някакви, има врата. В тази игра гледах, че играем руска рулетка и просто трябва да оцелим. Явно трябва да лезем. Мале, нищо не чувам. То нещо, моля го бутам нещо. Хора, не знам да има чу, това е прекалено силно, не мога да го намаля просто. Така, какъвто е, плисайн. Най трябва да подпишем този документ. General Life of Liability. Моля, пиша верно, бе. А, трябва да цъкам. Добре. Пепър. Само че... Пепер. Не знам да си пишете, просто за халпин да е. Ето, подписахме се. Първи рунд има 3 рунда явно. Един патрун и един... и два фалшиви. Тоест, би трябва да оцелеем. Вкарва патруните в... поред, в който той не знае. Помпа, застрели себе си с... най... такъв халгиен патрон каска. Обаче той пропускарят. Добре, значи, два фалшиви и един истински. Може 30% са от себе себе си. Аре, имам късмет. Брат! Какво ти бе, ти бут ли си? Аз сега ще загубя. Те дори те двата са те са халогенни, смисъл... А, не халогенни, ами... Да, те са фалшиви. Дете не правят нищо. Ето, прахат, много съм зле, имам един живот. Чакай, чакай, може да стане. Тай. Три истински, два халогенни. Абе, не знам как сказа, два фалшиви ще ми. Три истински, два фалшиви. Влизат в помпата... разбъркано. Три истински ли бяха или два истински? Ще стрелям него, имам че ще нямам късмет. Yes! Добре. Какъв е шанса сега пак да истински патрон? А, то е! Не! Добре, добре, добре. Какво правим сега? Да се стрелям ли аз или да стрелям него? Стрелям него. Имам че тук е патрона. Бау, ще съм добър, майко! Ко стана е? Те първи рунд го взехме. Наля? Айде! Сега обаче пак съм с един живот или... Let's make this... Да го направим по-интересно, ми аре? Осъди кутия. Два предмета на всеки. Повече предмети на всяко зареждане. Нож. Цигаря. Вот. Имам по 4. Един истински един такъв врат. Аз съм, нали? Цигарети аз. Цигарите. Тим Зиджов. Дава ни едно живот. Би по 2 демидж.
А той има тук, ама не мога ги видя. Добре, я чуш, че е фалшивя. Добре. И сега, понеже остана само един. Е, в него е, да, ще го цяда. Ще ми беше аз. Само че, той има някакво кенчи и такова и лупа има. Чай сега. Нож, отново. О! Купиш ли някакъв... Добре, цигари и нож. Купиш това, е. 22 фалшиве. Буквално... Беше някакъв документ, дето ние подписам, значи пише Господ на него. 22 фалшиве. Добре. Аз ще стрелям себе си. Оф, не трябва да го правя. Знаех се. Знаех се, че искаш едно патрон, брат. Той прибира това. Извади патрон. Много интересно. Това той го казва, не го казва. Цигаря. Оф, сега ще са хивни, наля? Лад има... Да. Кутио е лад. Белезници. Моля. Не. Е, брат, как ще му оцели, бе? Ти лутли си бах ти късмета. Аз сега не мога, лад? Е, пропускам ред, ясно. Ааа. Значи, два пъти му оцели. А би трябва... О! Лупа и нож. Значи, имаш 2 истински и 2 фалши... А, не, чакай. 3 истински. Добре, знаете какво правим? Чайте сега. Това е... Check the current. Какъв патрон има сега? Значи, ползваме го ти. И е истински. И сега, знаете какво правим? Зе режим да можем да бием по 2 демидж. И сега това го цапваме. Тъй. Бивам 2. Това е много хубаво. Той върна са помпата. Е, това кенче не знам какво е между другото. Тъй, поза лупа. Много интересно, че отново ето го казва. Това между другото не е човек, това не... Има патрон, нали? Да. Е, брат. На едно съм. Внимавай. Не вика това. Добре, значи... Аз съм сега, молят се съм аз. Тъй, ще изпуша цигаря да се хилна. Да, хилвам, а. Аре и тия ще таковам. Три истински, два фалшиви. Един път му оцеля. Един път аз го оцелях. Добре, мисля, че е фалшив. Някакъв са три... Добре, добре. Сега обаче, знаете ли, че тук... Може да оставя помпата? Не! Ай, трябва да сума нож. Сега ще го стреля на него, ама... Йес! Брат, трябва да служа нож. Нищо. Директно тук ще да го убия. Ту няма, то... Да. Това беше последния. Сега трябва би трябва сега да ги заредя. Че... Цигаря. Цигаря. Йезу е, човек. 3 на 3. 3 истински, 3 фалшиви. Тей. Слага ги. Преди малко го целях, ще стрелям себе си. Имам чувство, че тук е фалшива. Добре, добре, добре. Сега ще ползвам нож. И ще стрелям по него. Имам чувство, че... Имам чувство, че тук е истински. Бо-хо! Про, хайде, бе! Те, не трябва да ползвам нож, от биеш на едно. Ти биеш малко тъпо. Пепър съм кръсил, защото съм халапенил, ама нямаш място, просто пепър за чушка. О, идва третия рунд. Майко. Очаквам те отдълго, стигнахме до финала. Дев нещо си. Няма вече тук да се пренасям кръв. Сега се танцуваме в... на ръба на живота и смъртта. Какво това е?
Е, брат, ту са рефрешнали, бе. Уу, 4. А, суда. Нож. Лупа. Белезница. Тей, чай се. Бууу. Иди си с кипа фалшива. Те пропуска ред. Това го знае. Това, а, бира. Юрак да шотка. А, вадим патрона просто. Има... Добре, 77. А, тук ще оцеля, нали? Да, знаех си. Не трябва да го правя. Защо му заключ сега? Те са два фалшиви, брат. Вече един фалшив. Този ма умели е закон за ключ. Тъй. Лупа. Нож. Лупа. Лупа. Ооо. Кучи е. Чай, чай. 4 на 4. Чай сега. Добре, първото. Проверяваме. Да имам. Сега ще е истински. Добре, истински е. Слагаме сега ножка. Режиме. И там бим 2 демидж. Тъй. Сега само че не съм аз пак, нали? А той има цигари, бе, брат. Аз ли съм или това? И това, бе. Сега ще види какъв патрон има. Много интересно. Той за 18 по-го казва. Ще изпуши цигари, сега ще са хилни. Сега ще са хилни на макс, нали? Защо му заключа. Пак пуши. Хилна са нам. Става, брат. Сега ако истински патрон, защото той знае кафе. Сега ще сложи. А, ще е фалшив. Сега само чупакето е, нали? Сега тук не знае. Ей. Значи. Моля. Още ли е това, бе? Е, да. Умрях. Значи са два истински. Те сега би трябвало да съм аз. Не, са бъзи, кажа ме. Yes, ще оцеля. А, сега... А, ако не се лъжа, трябва да е истински, тъй, че би трябвало сега да го оцеля. Да. Добре, добре. Има 3. Сега, майса... Не, не съм аз, нали? Това. Още патрони ли има? Пак се оцели, yes. Остатъм 2 живота. Що са такива тези с 2-те, бе? Готов ли си? За кое? О! Сега не може да дам кръвта. Значи имаш последно 2. Добре, дай да видим какъв патрон има. Добре, той е... Ще се стрима себе. Той е такъв... Деда, няма да стане нищо. Чай тя, докато се сетя. Тъй. Сега... Нож, супер. Цигаря, о, много добре. Бира и нож. Трябва да ги ползвам. Тъй. А, 3 истински, 2 фалшиви. Ооо. Чеса. Първо се хилвам. Така. Сега... Ще го таковам. Заключвам го. Ще е лекъв патрон. Молеца да е истински, молеца да е истински. Майка му. Стрелам на себе си. Добре, пробвам последно. Молята. Какъв е шанса са 2? Yes. И сега, мисля, че биеш на 2. И май сега ще го убия. Сега ще го ударя 2 пъти.
Аре, аре. Приключихме. Умря ли? Yes. Ти беше много лесно, не? О, следи куста, ма. Куфарче. О, пари. Защо го пили си всичко, бе? Верно ти беше играта, ти беше много лесно, what? Congratulations, Pepper. 16, мале, да знаете, съм без камера, защото да, да виждате. 16 пъти сме стреляли, 21 патрона сме изкарали помпта, 2 вари сме ритнали, 3 сигари сме спушили и 0 мл от бира сме пили и сме взели 70 000. Еми. И хора, искам само да ви кажа, че ми се прецака рекординга, заради това там не говорех, защото видеята не са мои, затова там ви спира толкова разко, даже не казвам чао, защото нали не е моето. И там и рекординга ми спира, това е рекорд на след като превъртам играта. Минах и другите краища, просто ги нямам на видео, не ми се снима отново, защото бързам това да го кача. Тия двете не са мои, аз ще съм служил кой е ютубъра, мога го последвате, голям пиче. И да, благодаря, че гледахте, харесвайте видеото, абонирайте се за канала с камбанка, завръщам се с видеята в канала и ще ми следващия път, надявам се това да е харесал и ай чао!